Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Станислав Михайлов се интересува от тези толкова модерни, хубави малки камери, които се поставят на каските на пилотите в първите състезания тази година. Наблюдавахме наистина страхотни кадри от тях. Дали има някаква промяна, някакви нови гледни точки, по-широки ъгли към панорамата, която се разкрива от отделните гледни точки на камерите, някакви промени в тази сфера и едни и същи оператори ли снимат Формула 1 през целия сезон. Значи, почвам отзад напред. Да, една и съща компания, реално ФОМ, с собствената си техника снима практически всички състезания във Формула 1. Едни огромни тенти се разпъват, където е цялото оборудване. Операторите са с контракти, които са подписани в Лондон с компанията майка. Те пътуват за повечето състезания. Разбира се, има известна ротация, но няма онова различно показване на състезанията, което имаше в миналото. Примерно BBC снима 5-6 състезания, RTL снима други състезания, TF1 във Франция снима отделна група състезания. Всички тези неща отдавна са в историята. Формула 1 разполага реално със собствена телевизия, със собствени средства за разпространение на цялото състезание. Отделните телевизии, които имат контракти и права да излъчват шампионата, имат възможност, разбира се, да изпратят и свои камери, които допълнително да дават и в реално време някакъв тип картина към зрителите на дадената телевизия. Това са отделни екипи, които допълнително, примерно с присъствието си в падока или в пита по време на уикенда, могат да снимат конкретни детайли от автомобилите и примерно както е в случая с Sky F1 в Великобритания, да ги излъчат, дори разделят картината на две, за да могат да покаже примерно Тед Кавиц какво разказва като промени попред крила. Всичко това е допълнително специален разход, изключително скъпо е да имаш и подобна техника, защото това значи още и още средства, които да инвестираш, да платиш на ФОМ за присъствието на повече и повече камери вътре в самия падок, плюс персонал и всичко останало, но това е вече спрямо пазара, спрямо големината, интереса и всичко останало. Що се отнася до малките камери, миналата година, знаете, те работеха само с Бел, тъй като ги интегрираха в каските на пилотите, които използват продуктите на тази компания. Сега започват да работят и с тези, които имат Шуберт върху главите си. Постепенно техниката се усъвършенства. Не зная дали ъгъла се увеличава, дали разделителната способност е различна. Знаете, че тези камери са много специфични. Само 7 грама мисля, че тежеше самото устройство, плюс една допълнителна техника, която трябва да изпраща сигнала, която пък се монтира вътре в автомобила. Но всичко е много леко, много модерно, много интересно и големия спор всъщност е за информацията, която получаваме ние зрителите тогава, когато се включи тази камера, защото ние виждаме примерно целият екран на таблото на вулана на даден пилот, а там има информация, която екипа не иска да бъде обществено достояние. Не, че останалите отбори с техния професионализъм не са абсолютно ясно, но това, че ние сега примерно ще видим каква е температурата в предните или задните гуми или как прехвърля спирачното усилие между предния и задния мост, къде точно това се случва, може да повлияе в някаква степен на представянето на екипа или някой друг може да пробва, да речем, да прехвърли малко повече спирачно усилие напред, но то е много сложно, защото то зависи от колата, от настройките, количеството гориво. За мен това е малко странно. Във Формула Е са решили този въпрос, като пикселизират голяма част от информацията, която бихме могли да получиме. Мисля, че в тази посока ще се развива и тази технология. За мен това е наистина изключително постижение на модерната техника, да видиш и от тази гледна точка картината, която много голяма степен съвпада с това, което пилота вижда, макар че друго е, когато има и усещането за вибрация, натоварванията и всички останали елементи, но все пак още една стъпка напред в това да усещаме по-добре Формула 1. Не знае наистина как още тази година ще има ли допълнително някакво развитие на технологията. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.